Днес гост е пастор Стефан Траянов от Благоевград. Добре дошъл. Благодаря. Ще си говорим за Христос и човешката нужда от Него. Кое според тебе е най-специалното, което трябва да кажем като въведение? Няколко неща по този въпрос. Независимо дали вярвам или не, има факти, които доказват съществуването на неща, от които човек може малко така да си задава въпроси, които звучат и логични, и нелогични. Може да търси разумни и неразумни отговори. И аз искам върху тази посока малко да погледнем някои неща и да послушат 4 факта, които са много интересни. Като на първо място изхождам от Битие 3 глава, от 1 до 5 стихове. 4 факта, които човечеството не може да отрече. На първо място това е съществуването на доброто и злото. Дали човекът вярва в това или не, то е факт, че това съществува. На второ място съществуването в реалния човешки живот, последиците от греха. Конкретно върху земята. На трето място последиците на греха върху човечеството. И на четвърто място смъртта, от която никой човек не може да избяга. Дали човекът вярва в тези неща или не, това са факти, които доказват съществуването на Бог и обратното съществуването на злото. Какво отношение има въплъщението на Христос към всичко това, което изброихте? Именно тук вече ще погледнем фокуса на това, което е централната тема на урока. Защо човечеството се нуждае от Христос? Отново ще послуча 4 неща, които доказват защо човек се нуждае от Христос. На първо място, Бог трябва да се намясва в борбата с злото. Човек не може от само себе си със собствени сили да пребори, да победи злото. Затова беше нужно Бог да стане човек, Богочовек, да дойде като Месия, да започне една война с греха и да я завърши, да победи греха, следователно и смъртта, и тогава човека да има възможност за спасение. На второ място, ние се нуждаем от Христос поради проста причина, че не можем да си самопростим, защото грехът е срещу Бога. Не можем да си самопростим греха и да бъдем спасени. Ние трябва да просим милост и прощение от Христос, а това трябваше да струва и смъртта на Христос. Така че имаме нужда от Богочовекът Христос, имаме нужда от Неговото прощение. На трето място имаме нужда от Христовата смърт на кръста. Защото именно на кръста Христос плаща цената на греха, за да може да има правото човека да иска прощение. И четвъртото нещо, което е като факт, който човек не може да прави, това го може само Бог и затова се нуждаем от него, е това, че човекът не е вечен поради греха. Само Бог може да възстанови вечността вътре в човека. А грешника, като чете за съвършения живот на Господ Исус Христос, какво може да вземе от него, за да го предаде на другите? Поглеждайки от библейска гледна точка, познанието, което имаме, правдата, съвършенството на Христос, като огледало вътре в себе си, той може да види своята греховност. Осъзнавайки тази нужда от Христос, защото има контраст, той може да каже на всички хора да дойдат при Христос такива каквито са, защото съвършеният Бог е този, който може да ги оправдава и спасява. Това е веста, която трябва да се предава. А би ли могло човечеството да роди, макар и колективна мисъл, която да надмогне, да бъде по-висока, по-нравствена, по-културна от Христовата мисия и мисъл? Човечеството, колкото и да се развива, повече от това, което е Бог и това, което Бог е оставил, не може да го надхвърли. Това, което е нужно и необходимо за човека, Бог го остави. И един скъпоценен дар, който прави възможно връзката между Бога и човека и в резултат спасението, това е съвършенството на вярата, която идва като дар от Бога. Мисля, че много добре казахте, че Христос е дошъл като Богочовек. То е свързващото звено между Бога и човека, между виновния човек и светия Бог. Какво можем да кажем като финални размисли, които да развиват тази мисъл и да ни водят към спасението? Можем да извлечем няколко неща, които Христос остави в своя живот.
И те са, че стъпка по стъпка Бог извършва спасение за човек. Това, което човекът е нужно да направи, е да приеме това, което Бог върши за него. И нека Господ да помогне всички ние, които живеем в този свят, да осъзнаем нуждата си от Бог. Не само за този свят, но и нуждата от това да имаме вечен живот. Чух преди малко, че казахте, че се организира нова църква. Как Христос навлиза в новото селище? Как хората реагират на веста? Радват ли се, че най-накрая усещат, че някой се е погрижил за тях, жертвал се за тях и е дошъл да ги вземе за своето царство? Да, благодаря. Млади ли са тези хора? На каква възраст са? Да, става въпрос за църквата в Микрево, която е на 50 км от Благоевград, посока Сандански. Ами това, което впечатли хората там е, че всички хора в Микрево, даже Слави Трифонов направи песен за Микрево, защото там има много голямо развитие на греха. Всички хора си мислиха, че за тях място при Бога няма. Когато разбраха, че Христос идва за грешниците на този свят, че Христос спасява грешниците на този свят, те разбраха, че има място и за тях при Христос. Именно тази вест докосна техните сърца. Може би още един въпрос, който смятам, че можете да ми отговорите. И то е, църквата поизгубва ли Христос напоследък или го преоткрива наново? По-скоро преоткрива. Преоткрива и това е наистина правилната посока, за да дадем Христос такъв, какъвто е на човечеството. Благодаря ви. Все пак да ви оставя последната дума. Можете да кажете нещо, което да бъде за финал. Нищо не можем да добавим към това, което Господ вече е извършил за нас и за нашето спасение.